Дами и господа, за вас Чача ще танцува отборът на Ива Софиянска, Наско Михайлов, Елица и Фил. Танца Ива и Елица влиза в ролята на безкрупулни съблазнителки, а Наско и Фил ще бъдат техните жертви. Заемат 10-та позиция. Ако не променят резултатите си, те със сигурност ще се борят за оставане шоуто в петък.